Драги зрители, здравейте! Това е първият ни репортаж от остров Пекия или Беквей. Тя е част от Сан Винсент, остров Сент Винсент. В момента искаме да ви покажем залива на столицата на острова. 6000 души живеят на острова. Водата е страхотно чиста, хората са много мили. Напълнили сме си раницата с хлебно дърво, което малко месо. Това е плажа срещу лодката. Пълно е с риба. До вечера ще взива харпуна и ще опита да подхвана малко рибица. Видяхме морени, октоподи. Абе въобще много чисто и много приятно за дете. Това окей. Там е нашата къща. Самочка е залива. И това е. Остра може да обиколи пеша, който вероятно ще направим. И сестра ми ще доведе тук задължително. Чао!